Останалите водещи теми – дефицитът на медицински кадри в страната ще доведе до катастрофални последици. Това обяви пред нова бившият министър на здравеопазването Мими Виткова. Повод за коментара е случая от Сандански, при който новородено почина в линейката. Сливането на болници е неефективно, обяви в Здравей България адвокатът по медицинско право Мария Петрова. Антон Чапдаров разказва. В болницата в Сандански липсата на лекари е огромна. От лечебното заведение посочват, че се налага на всеки специалист да работи извънредно. АГО имаме един неонатолог. Кой мисли, че този неонатолог може да изкара 30 денонощия? Нека да дойде в ортопедия на Макс. 15 дни е единия доктор, който е около 60 години. Другите 15 дни – другия. 24-7. Един човек може ли 15 дни да е денонощно? Не може. Но хората не го разбират. Хората казват само искам. За това се налага ротационният принцип при нощните дежурства. В част от отделенията 15 дни в месеца след 19.30 дежурен е центърът в Сандански, а в останалите 15 този в Петрич. Този начин на организация обаче има своите критици. Че едни хора не знаят какво правят. Първо да обясня, че такова нещо като болница две седмици тук, две седмици там по закон не може да има. Това първо. Второ, болницата трябва да работи 24 часа, 7 дни от седмицата, за това е болница. Такива мероприятия, бих казала, където ще работи две седмици, две седмици няма да работи, това не е медицинска помощ. Защо няма лекари в Сандански? Ми защото ги привлекахме в София, Пловдив, Варна и това. Защо ги привлякохме тук? Защото пазар. Защото решихме, че системата е пазар. В Югозападната болница са категорични, че ротацията е единственият възможен вариант и ако с наличния персонал се мине на друг вариант, е напълно възможно лекарите да си тръгнат, защото тогава ще са принудени да работят по цял месец. Или ако няма лекари, трябва да се намери решение на този кадрови дефицит и той не е да обикаляме днеска в Петрич, утре в Сандански, третия ден в Благоевград, пример. Дефицита на кадри е катастрофален. Решението е в реформи, но такива на хоризонта не се виждат. Категорични са експертите. Този търговски статут на системата трябва да бъде променен. Категорично. Просто трябва да спрем да създаваме фантомни структури. Трябва да заложим такива нормативни условия и да изискваме и от частните това, което изискваме от публичните, да ги товарим равнопоставено. А здравната система не я прави един, двама или трима и тя не се прави на местно ниво. Има хора, които непрекъснато не уверяват, че ще има реформи в здравната система. Нищо не зависи от нас, и от лекарите, и от медицинските специалисти и така нататък. Просто е глобален проблема. За новините на Нова, Антон Чавдаров.